Ето пак. Тук сме вече малко по-навътре. Да не си изпусна само телефона и тогава ще е интересно. Вече сме близо тук до Венското колело. Ето там, къде въжета ги пускат. Не знам дали се вижда. Тук бар. Може да си хапнете, може да си пинете. Абсолютно всичко. Може да си пушите трева. Тук всичко е позволено. В рамките на нормалното обаче. Тук сме вече много навътре, малко по-навътре, малко. Така. Това е общо взето по-интересното.